В раста са. Оп, хетка, нок. Чакай, там. Айде! Виждаш, няма никой. Успокоява ли те? А? Сега успокоява ли те? О, купувам си грапало. И го купувам бота. Да. Може. Бе, брат! Къде е това, бе? Бе. Давай. Бягай, бе! Това бот. Виждаш ли ги, долу са? Оп, да. Да, долу са. Дай. Отгоре са. Ето ги. Нищо не Знаеш виждам. какво ще направя? Аз имам клингари. Опа, паднах долу. Аз не ги виждам. Даже не знам дали виж. оцелих някой. Виж. Вау! Нок един. Взимам финиша. Оп, той други идва. Мале, то му оцели. Аз нямам материал, нямам нищо, брат. Ела при мен. Нямам, абсолютно нищо нямам. Чакай. А това е бил бот. Дропни някакъв материал, бе. Да. Как беше сега? Точно при теб. Браво, стан. Къде е то, бе? Ботовете тук. Не, бе. Боса. Вау! Кракнат съм. Убит! Браво. Добре, то ме дрона в него. Има импулс тук. О, някой се опита да ма снайпни. Малят по Тя само едната. се хилна. Дръж да се хилна. Дай да бързо лото. Такова е, заградя така. Аз са бият, бе. Слизай тук, слизай. Давай. Снайпваме, чули? Виж ли го? 110, не Ей, ето. малко. Дай, идвай. Виждам го. Лайт. Убит, един убит. Стреляй бокса, аз ще стрелям. Килва са. Нокнат! Браво. Да, презареда. Отзад идва един. Взех му това, медальона. Златен снайпер. Его. 26, Де, бе? 25. Да, ще го ръшна. Хубаво. Педера. Стига си бягал, бе. Ей. Идвам. Идвай бързо. Къде? Точно при мене. Бързо идвай. 3-4. То пак бяга. Давай, спами го. Оле, майко! Бах ти спрейнате. Това какво е? Това SMG не ми трябва. Оле, аз ампера, ама то май не е апгрейднат. И знаеш какво? Ще го взимаш SMG-то? Не, аз имам. Знаеш какво? Ще игра с SMG вместо MK. Аз съм с SMG, да. То е много полезно. Аз съм Оп. връщам за снайпера, ако е хубав. Аз не лутнах, ела. То май няма много. Човек има тук. Де, бе? Двама са. Къде? Тука някъде. По билдовете. Не ги видя. Чух им стъпките. Чай. Ето тук е. Ето го. 3-4. 17. Къде бе? Точно под мен, бе. 17, 17, 3-4. тя е Нокнат. презареден.
Другия. Убит. Къде е другия, бе? Отдолу. 4-4 нокнат. Кракнат. Нокнат. Убит. Ползваме хилни са. Без скилна. Мале, само да ни дойде някой. Или да нас снайпнат. Ще я полудея. Не, бе. Е, тук. Оп. Е, тук ела. Айде, Ой, къде къде Добре, си, бе? мани ги, ела тук. Е, добре, ела нагоре просто. То път трябва да сме тук точно. Уби караш в кръг, бе. Тихо сега. Отстрани, от няколко страни. Опа. Държа. Знаеш какво ще правя? Отивам на high ground. 26. Няма найба. 3-4, кракнат! Единия кракнат! Ай, покажи се, бе. 121 на другия. Другия на мен. Лайт. Къде е това, бе? Ага, видя го. Нокнат! Кой? Убит? Долу. Къде? Убит! Браво. Маля, така, като не знам хората има побиват тръпки. Оп, пред нас. Бокс, пред нас бокс. Внимавай, че има и другади. Има е тама. Знаеш какво стои просто. Е така. Те се отвориха да нас снайпват. Виж, напрекът ме. Виждам един, е там. Виждаш ли го? Не. Ела при мен. Ето го. Да, видя го. Виж, качи са при мен. Фани си едита, ама не го едитвай. Фани го. Знам. Оп, бяга. Мгм. Ап. 7 човека, едно соло Мани си, трябва. Марк. Оп. Не. 24. 121. И аз Как мисля. бе? И аз мисля. Брат, как? В раста са. Оп! Хетка, нок. Чакай, там има също. 24. Малай, Стреляй. Къде е, бе? 24. Оп, снайпват! 24, 50, 60 хетка. Стреляй буча. Виж ли отзад? Отстрани. 121. Къде? Горе. Виж отстрани също бягат. Чакай, какво да правим сега? Виж ли гоня? Зад теб. Чакай. Май видях Да, зад теб. Как така? Оп! Бягат! Да, аз клекнах, той пак ще ме. Нокнат. Добре. Убит. Ела тук.
Шилд си имаш ли? Да. Ти само меткито ли имаш? Това е последния. А, не, още не имам. Едно дуо, едно соло. Виж къде е зоната, какво ще правим? Аз имам пуски за тебе, не знам. Опа! Аз имам такова за предвиждане. Има някакъв отгоре. Чакай. Бягай ли тамана? Тръгай. Опа, точно. Аз съм точно при хората. Аз съм точно В при буша, теб. в буша. При теб съм. Мале, това колко хилт ми наби. Виждаш ли го как бяга? Мале, то... Ча, аз сменям направо на метал. Да, аз пак импулсвам. Давай, аз съм отдолу. Остава, бе. Точно при мен има човек, се не славя. Аз съм за теб. 3-4. Хайграунд, взимай хайграунд. Аз съм на 60. О, ле. Идвай тук. 121. 26? О, зона. Оля, аз ще умра. Няма. Зона сплитва. Мамка му. Другия, виж ли долу? Не строи, не, двамата не трябва да строим. Опа, че. Строй. Аз съм много малко материал. Мале. Не, аз ще строя. Добре. Убит! Нищо не виждам аз. Имаш ли медкит? Да. Чакай. Не. Зоната сега ще има такова. Иде. Бързо. Аз нямам Аре, материал бе! повече. Мале. Аз повече материал нямам. Стой. Ех, мамка. Не мога да ги видя. Сплитват на. 105. Нок. Къде е другия? Ето тука. Давай, спомни го. 17. Айда! GG.